Продължаваме на здравна тема тук в студиото на Твоен ден, защото от началото на септември електронна система ще ни подсеща за това какви профилактични прегледи трябва да направим през годината. Това ще става чрез електронното ни пациентско досие. За целта ще трябва да въведем данни като пол и възраст. Системата ще съдържа информация за нужните ваксини. Доктор Гергана Николова, общо практикуващ лекар, е в студиото по тази тема. Здравейте, здравейте и добре дошли при нас. Сега очаквате ли тази система, като заработи, реално да подобри профилактиката на пациентите? С това подсещане, което ще получаваме през телефона си за това, че трябва да отидем на лекар или да си поставим ваксина. Всяко нещо, което подобрява информирането на пациентите, на хората, за това, че трябва да направят профилактичния си преглед, за това, че трябва да се имунизират себе си или децата, намираме за много правилно и много нужно. Друг е въпросът, колко от хората ще се възползват от това, ще отидат до офисите на информационно обслужване, на РЗИ или на касата, за да могат да се възползват от тази услуга и колко от тях имат грамотността, чисто техническа, да могат да се възползват от новостите, които се създават за удобство. Ние го намираме за правилно. Отново казвам, не знам колко ще се възползват. Аз имам възрастни, сенилни пациенти, на които трудно мога да обясня, че свещичките не се гълтат, а се слагат на друго място. Така че за тях това нещо ще бъде неприложимо. Но пък за млади хора като вас ще бъде много добре, защото вас ще ви информира и вие в забързаното ежедневие ще получавате съобщение, че трябва да отидете на профилактичен преглед или подлежите на имунизация, или вашите деца до 18 години подлежат на имунизация, така че ще бъдете информирани и нали, ще има още един портал, който ще казва какво трябва да се направи. Така че да, окей е. Има и такова приложение, което ще казва, че са свършили рецептите, че трябва да отидете за рецепти, че имате направление, колко е валидността на това направление. Все неща, които намираме за полезни за хората. Отново казвам, добре е тези, които имат техническата грамотност, да се възползват от него. Така и от началото на септември всъщност се очаква да имаме и много по-лесен достъп до електронното си здравно досие, именно с отпадането на електронния подпис. Вие наясно ли сте как ще става да този има достъп и въобще достъпа вашите пациенти имат яснота? Достъпът е отново с това приложение, с което вие можете да следите всичко, което се случва във вашето електронно досие. За съжаление, въпреки многото писма, които ние пишеме като Национално сдружение на общопрактикуващите лекари, аз все още нямам достъп и нямам възможност да видя какво се случва в електронните досиета на моите пациенти, защото идват хората, кой отишъл на преглед, кой бил някъде, нямам достъп до това какво се е случило и за мен то е полезно. Не всеки помни да си донесе консултациите там, където е бил. Не можеш да връщаш хората да се разхождат. Нямаш възможност да видиш, особено ако след като ти си го изпратил на кардиолог, той е последвали са още няколко консултации. Трудно се случва това нещо. Хората не могат да пресъздадат какво са говорили с колегата. Не знаят какво им е изписано. Не знам кога ще се случи това за нас изключително нужно, да имаме достъп като лични лекари до електронното досие на нашите пациенти, тези, които са в нашата пациентска листа. А поне като технология, изяснено ли ви какви трябва да бъдат стъпките? Тоест чисто физически. Чисто физически трябва вашите да отидете, пациенти какво това трябва да предприемат? Трябва да отидат да до офис на информационно, на касата или на РЗИ, за да може да получат този код, с който могат да влизат в досието си. Това е един QR код, който да се генерира и така през приложение приложението на телефона. Приложението те влизат. И сега имам пациенти, достъп, които са си го направили, или които в момента, в който аз в кабинета издам примерно направление, той веднага получава съобщение, казва издадено ви е направление, примерно за невролог или за офталмолог. Той си го знае, може винаги да погледне на коя дата е, да отчете кога ще приключи валидността на направлението и да може да отиде. Имам и такива, които и в момента го ползват. Сега, докато сме на тема технологии в здравеопазването, докъде стигнаха плановете за въвеждането на телемедицина в, така виждам, че се усмихвате, в пощенските клонове в страната. Една идея на правителството от миналата година, която трябва да улесни достъпа до здравеопазване, основно в малките населени места, така че да се осъществи връзка между общо практикуващите лекари и пациентите за проследяване на заболяване, за изписване на лечение. Ами вижте, аз първо не мога да разбера защо пощенските служители трябва да бъдат приобщени към здравната система точно по този начин. Телемедицината е нещо, което ние в момента използваме, защото моят телефон е пълен примерно с снимки на
памперси с различно съдържание. Mm-hmm. Тая година без диска ми изпратих един такъв за честита Коледа на голяма част от моите приятели. Бяха малко шокирани, но телемедицина и в момента ние използваме. Това е консултация от разстояние. Друг е въпросът, че с този проект за нас е странно. Нали, може би ще се решили това предаване, което имаше преди време, имате поща. И пощенският служител, вместо да носи на 17-то число пенсиите на пенсионерите, ще трябва да ги води до кабинката, ако те имат желание. Където за мен е много странно как баба Пенка от Долно на Горнище ще си направи сама кардиограма в кабинката. Сама ще се окабели. Аз не знам дали някой от вас тук може да си направи сам кардиограма и как си го представят вносителите на проекта. Сам да си измери кръвното налягане. Всъщност, каква е идеята? Пощенските служители ли служител, да бъдат обучени, така че не могат той, да извършват той не тези може, услуги? Той не може да присъства по време на прегледа, защото не е медицинско лице. Има куп наредби и закони, които не са съобразени с тази наредба. Първо се предвижда това нещо да бъде профилактичен преглед, защото се смята, че този пациент ще си направи сам, отново казвам, кардиограмата, ще си измери ръста и теглото и ще си измери кръвното налягане. Да, ама профилактичният преглед не свършва с това. Този, който е създал проекта, не е наясно, може би, с наредба 8, която определя какво представлява профилактичният преглед и какво трябва да бъде извършено, за да бъде той профилактичен. Така че това, което е предвидено в осъществяването с пощенските станции, до това, което предвижда наредба на Министерството, която казва какво трябва да се направи при профилактичен и диспансерен преглед, са диаметрално противоположни неща. И тогава или, не знам, системата е малко като да запушиш кръгла дупка с квадратен капак. Значи или ще трябва да изрежеш наредбата и да ощетиш всички хора по отношение на това какво ще представлява профилактичния преглед, или това, което ще се извършва в пощенските станции, няма да бъде профилактичен преглед. Защото не може да бъдат двете неща едновременно. Не може вие в София да получите един обем на профилактичния преглед, а господин Иванов в отдалечения район да получи друг обем на профилактичния преглед, защото в Конституцията е казано, че хората имат равни права. А в този случай получават различна помощ. И то не защото лекаря не иска да я даде, а защото някой казва, че това би могло да бъде профилактичен преглед. Телемедицината нали, има много свои положителни страни, ама още една песен се сетих сега във връзка с телемедицината за телефонната любов на Васил Найденов. Още там лирическия герой пее какви са така негативите на тая телефонна любов. Ние можем да кажем много за негативите на точно това използване на телемедицината. Получихме едно писмо от Български пощи, които също хората и те така питат, защото този, който е създал въпросния проект, няма да коментирам нататък, не е отговорил на много от въпросите за тях и за нас като изпълнители. Защото би трябвало тези, които сме изпълнители, да бъдем питани преди това как виждаме нещата, а не когато се получи проекта. Защото хората питат, ама той човек ще получи ли хартийка за това, че се е прегледал амбулаторен лист за прегледа? Ще трябва ли се подписва някой? Ако той се подписва, кой ще съхранява тези данни? И още един въпрос. Аз имам много въпроси в този проект. Но, примерно, влязла е госпожа Иванова, съблякла се, легнала е, направила се кардиограмата. Кой дезинфекцира кабинката след нея? Защото това не е работа на пощенския служител. Изключително много въпроси. Кой плаща интернета? Един нескопосан опит да се подобри здравеопазването в отдалечените населени места. В отдалечените райони плащайте на сестри, плащайте на лекари, които да присъстват там. И да, телемедицина може да има, когато има остър случай, който не може към момента да бъде обслужен от лекар, и тогава с определените възможности на телемедицината да се прецени трябва ли да идва бърза помощ, трябва ли да се извозва. И то пак отново не за всички случаи, защото в медицината имаме, в пропедевтиката имаме и палпация, имаме аускултация, имаме други възможности, освен това да преслушаме някой от разстояние. Защото, знаете, отивате и казвате, боли ме корема и аз какво правя? Пълпирам го, пипам го, той корем. Как да стане? Според вас този проект е много далеч от това реално да заработи. Той може да заработи реализиран за остри състояния в определени случаи и би могъл да бъде полезен в тези случаи, когато някой ще се свърже с личния си лекар по проблем, който може да бъде решен дистанционно. Но това в никакъв случай не може да бъде профилактичен и диспансерен преглед. Най-малкото заради това,
че не може да отговори на обема на профилактиката и диспансера, заложени в наредбата на нашето министерство. И когато се създава един проект, нека да бъде съобразен с законовата база на страната. Не можеш да искаш, да казваш, че това нещо ще бъде профилактичен преглед и да не са включени в пълен обем това, което трябва да се извърши. Какви са сроковете там все пак? Предполагам, че като има проект, има някакви срокове, в които той трябва да се реализира. Ами, не знам какъв е срока, но въпросите, които възникват и невъзможността да се отговори на тях, са страшно много. И не виждам защо трябва да изнасилваме системата, да правиме профилактика при положение по този начин, при положение, че човека е във възможност да отиде до личния си лекар. За мен е телемедицината е тогава, когато един пациент има остро състояние и не може да се придвижи в този момент до лекар в определено време, да кажем до 48 или до 72 часа, там няма да има някой, който ще може да го прегледа и да, това може да се използва. Отново, може да си снима обрива, може да си снима гърлото, но да си направи профилактичен преглед и да влезе в кабинката, да си направи сам кардиограма, малко е, как да кажа, отново казвам, че системата Big Brother ще бъде така много весел, ако реши да включи това нещо по някакъв начин в предаването, нали? Как, пациента може сам да се окабели, да се върже и да си направи кардиограмката. Казвам го шеговито, защото наистина е доста абсурдно. Или ние използваме технологиите на телемедицината бавно, въвеждаме ги едно по едно и използваме да разширяваме обема на това, което извършваме. Но ще цитирам Швейк, който казва: войната си вървеше успешно, докато не се намеси генералния щаб. Така че, така, намесвайки се грубо и администрирайки, можем само да провалиме един способ, който би могъл да бъде полезен, и нещата трябва да се случват от нас, да излизат от нас като лекари, които използваме различни способи, за да диагностицираме пациентите, а не да бъдат грубо администрирани. Ясно е, много казуси очертахте в този разговор, които трябва да бъдат адресирани. Да кажем няколко думи за вирусите, които циркулират в момента. Какво се случва с COVID, вече циркулирали в България, и новия подвариант на Омикрон, флирт, който знаем, че засегна доста сериозно Гърция. Как протича заболяването? Това, което аз виждам при мен, специално моите пациенти, протича леко, протича бързо. Нямаме много осложнения, честно казано, нямаме и много болни. В момента е време, в което хората са навън, на плажа, на чист въздух, в планината, на разходки, на открито. Вирусите, особено тези, които са респираторните, те ще бъдат на октомври, ноември, декември, тогава, когато започваме да се събираме повече в затворените помещения, когато времето се промени, когато не е толкова топло, на тези градуси ние трудно издържаме. Какво става за вирусите? Върлува ли още коклюш сред децата? Намаляха симптомите за това заболяване и данните, които имаме в мрежата за активни открити случаи, но пък да кажем и да подчертая това, което ние сме свършили като общо практикуващи лекари. Издириха се и се имунизираха много деца, които бяха по някакъв начин пропуснати в системата, може би точно заради времето, в което заради COVID-а се спряха вакцинациите, забави се вакцинационния процес. И другия проблем на имигрантите, които, търсейки спасение, дойдоха в страната ни, някои дошли набързо само с дрешките, за които нямахме данни за имунизациите, за проведените имунизации в времето, в което те са били по родните си места. Там също се проведоха мероприятия по издирване, по имунизация, по наваксване на пропуснати ваксини. Това, което трябва да се направи, се прави. Това, което ще кажа, че да, идва зимния сезон, сега е горещо и топло, но трябва да помислиме за това възрастните, хронично болните да се вакцинират, например, също за грип. Да.
Защото, знаете, ще дойде ноември и ние с вас ще почнем да си говорим, дойде грипа и ще има ли грип на ваканция. И за финала само ще ви помоля да кажете няколко думи за маймунската шарка. Световната здравна организация изостря вниманието си към първи случаи това в Европа, заболяване, което върлува в Африка. Имаме първи случай в Швеция. За радост на всички нас е заболяване, което се предава все пак при много близък телесен контакт. Кожа в кожа, лигавица в лигавица. Така че не се очаква да стане такава пандемия, както беше COVID-а. Нека да спазваме все пак някакви нива на хигиена, някакви нива на това с кого и как контактуваме, колко често правим телесни контакти с хора, които не познаваме. Добре, благодаря ви за този разговор. Разделяме се за кратко. Вижте рекламите, след което твой ден продължава.